Здравейте, адвокат Кирил Ставрев от Берлин. Темата на това видео е как да постъпите, какво да правите, ако сте работили в Германия и по някакви причини работодателя не ви плаща заплати. Значи, за жалост, това е нещо, което се среща доста често. Много често ми се обаждат хора, които са закъсали, от месеци не си получавали парите, които нямат вина за това нещо, защото те си свършили работата. Очевидно работодателя просто, обикновено някаква българска фирма, нещо оплева нещата, нещо объркал и не може да им плати или не иска да им плати и хората се чудят какво да правят. И понеже това се случва толкова, за жалост, толкова често, реших просто да седна да направя едно клипче, за да ви обясня какво според мен трябва да направите, какво в никакъв случай не трябва да правите, за да защитите интересите. Значи, първо да ви кажа какво се получава, ако работодателя не ви плаща, а вие продължавате да работите. Защото обикновено работодателя се опитва да ви обясни, дайте тук да завършим този проект, ще вземам парите, се оправим, ще ви платя и така нататък. И гледа да ви накара да продължавате да работите и ви обещава какви неща. Последиците обаче са абсолютно фатални. Вижте сега. Ако, например, той ви дължи 1000 евро заплата за някакъв месец и се наложи вие тия 1000 евро да си ги гоните в Германия пред немски съд, т.е. да наймете адвокат за това нещо. Адвокатският хонорар в случай е 347 евро 48 цента, а съдебната такса ще е 159 евро, т.е. общо ще трябва да предплатите 506 евро 45 цента. Така, обаче ако продължите да работите примерно 3 месеца, той 3 месеца не ви плаща заплата и накрая ви дължи 3000 евро заплата за тия 3 месеца и вие трябва да водите дело за 3000 евро, тогава адвокатският хонорар вече няма да е 350 евро, е 801 евро и 5 цента, съдебната такса също се увеличава, става 324 евро, така че общо ще трябва да предплатите, за да заведете такова дело, 1125 евро и 5 цента, т.е. повече от една месечна заплата в нашия пример. С други думи, колкото по-дълго време вие чакате и работите без да ви се плаща, толкова по-скъпо ще стане едно дело в крайна сметка и толкова по-голям е риска и опасността за вас, че накрая няма да имате пари, за да го финансирате това дело. Защото естествено вие през това време харчите парите, които имате, които са сложени на страна. Нали? Тоест, колкото по-дълго време чакате, толкова по-малко пари ще имате, а същевременно толкова повече трябва да инвестирате, за да може да го съдите. В крайна сметка това, което се получава, че вие ако чакате прекалено дълго и останете без пари, или без достатъчно пари за да заведете дело, вие парите, които той ги дължи, ги губите за винаги, защото той чисто и просто няма да ви плати доброволно. Той ви е лъгал през цялото време и няма да ви плати. Аз това нещо го виждам непрекъснато, че просто тези работодатели са някакви абсолютни мошеници и не плащат. Така, какво трябва да направите според мен, за да не се стига до там, за да си получите парите? Значи при първото забавяне на плащане, спирате да работите. Естествено само ако забавянето е неоснователно. Ако примерно вие ако има някакви дефекти, ако нещо не сте свършили като хората и той има право да ви задържи част от сумата и да не ви плаща, тогава естествено вие трябва да си оправите нещата. Нали? За това не говорим. Говорим за случая, че от ваша страна всичко е направено както трябва, но той по някакви причини, които са си негов проблем, не ви плаща. Значи при първото забавяне на плащането, вие спирате да работите. Правите една стачка. Така, отивате при него и се разбирате за следното нещо. Казвате му, че вие искате той да ви обезпечи, т.е. да ви гарантира, че парите ще ви бъдат платени. И това да стане чрез едно писмено споразумение, не устно споразумение, защото устно споразумение пред немските съдилища нямат кой знае каква тежест, да не казвам, че няма никаква тежест. Значи чрез писмено споразумение, в което той подписва и признава, че ви дължи на вас една определена сума. Значи той трябва да се подпише и да напише, че го признава, че дължи тази сума. Изрично да го напише това нещо. И че преотстъпва неговите права срещу фирмата, за която той работи на вас. С други думи. Констелацията е следната. Има една немска фирма, примерно, да кръстим фирмата А, която работи с българската фирма, с вашия работодател, която е фирмата Б. Значи, фирмата А на вашия работодател дължи някакви пари за тия подизпълнителски дейности, които той изпълнява. И ще дължи и в бъдеще, защото продължава да работи, след трябва да му платят. Сега, какво се получава? Ако немската фирма плати на вашия работодател може да ги изхарчи парите, да ги изкрие някъде, да изчезне и така нататък. Тоест,
Вие нямате никаква полза от това нещо. Това, което вие обаче може да направите, да накарате българския работодател той да преотстъпи парите, които той има да взима от германците, да ви ги преотстъпи на вас. Един вид, той ви подписва едно споразумение, според което немската фирма в бъдеще, тази сума, която отговаря на неплатените заплати, трябва директно да ги плати на вас и те не минават през българския работодател. И по този начин, вие сте сигурни, че в крайна сметка немската фирма като плати, парите ще отидат във вашия джоб, а не в джоба на работодателя, който ще ги изхарчи и ще изчезне или не знам какво ще прави с тях. Така, значи, тези две неща той трябва да ви даде писмено. Първо, признава, че ви дължи парите. Второ, преотстъпва ви негови пари, които той има да взима от немската фирма на вас. Трето, трябва да се разберете с работодателя, понеже няма как вие самите да го направите тия споразумения, така че да са юридически валидни и изпипани. Трябва да се разберете с него, той да плати на избран от вас адвокат. Значи вие избирате един адвокат, който го прави това споразумение, вие си го избирате, но работодателя му плаща и предплаща и поема това задължение. Този адвокат ще изготви едно споразумение, което ще е валидно и от което вие ще имате полза, т.е. което ще ви гарантира, че вие си получите пари, защото вие ако тръгнете сами да го правите, няма да стане. Така, не вярвайте на обещанията на вашия работодател. Защото ви гарантирам, че той се опита да се измъкне по някакъв начин. Ви казва, дайте сега тук свършете тази работа, като довършим обекта, ще получим пари, ще ви накара вие да стигнете до това положение, че той ви дължи толкова много и адвокатските разноски, съдебните такси ще са толкова високи, че вие няма да имате пари за това нещо. Защото той много добре знае какво е положението. Той много добре знае, че в един прекрасен момент вие няма да имате пари да се върнете за България даже. Така моли да водите дело в Германия. Така че не се хващайте на това нещо. При първото забавяне, веднага почвате да действат. Ако той действително има намерение да ви плаща, нали, а не ви замотава, ако той действително има намерение, нищо му пречи да ви подпише това нещо. Нали, в крайна сметка от тия пари, които той ще вземе от немската фирма, така или иначе, ако той смята да ви плати на вас, нищо не му пречи да ви ги преотстъпи на вас, немската фирма и плати директно. Нали, така, той няма какво да губи. Така или иначе, тия пари един вид от немската фирма са за вас. Нека тогава да ви го даде черно на бяло. Нали, така. И нека да признае, че ви ги дължи тия пари. Така, ако имате още някакви въпроси по тази тема, защото знам, че е страшно актуална и много хора са засегнати от това нещо, просто се свържете с мен. Сега ще ви кажа и контактните ми данни. GSM, Viber, Skype, имейл и телефон. Както ви е удобно, свържете се с мен, да видим какво може да направим, как може да ви помогна. Благодаря ви много за вниманието, успех, всичко хубаво и лек ден. Чао, чао!